Мит или истина? Само болните хора пият добавки. Познато ли ви е това твърдение? Колко пъти сте чували някой да казва: аз нямам нужда от добавки, аз не съм болен. А всъщност точно това е разликата между простото оцеляване и истинското живеене. Истината, че здравето не е просто липса на болест. То е енергията, която чувстваме сутрин, ясната мисъл през целия ден, стабилният имунитет, доброто храносмилане, спокойният сън и най-вече качеството ни на живот. Аз лично започнах през големия зор, но сега знам, че е най-добре да се започне през профилактиката. Да имаш сили за себе си, за семейството, фокус за работата си, спокойствие в ежедневието си и това всъщност да ти се превръща в навик, който аз лично не бих заменила за нищо. Здравите хора не пият добавки, защото са болни. Те пият добавки, за да останат здрави. Да са си на 100% здрави, а не на 60%. И е напълно окей да се грижиш за себе си превантивно. Това е любов към себе си, към близките си, към живота. Така че, ако усещаш, че тялото ти се нуждае от повече грижа, пиши ми. Ще ти помогна да си избереш това, от което ти имаш нужда. Без стрес, без натиск, само с подкрепа.